И какво става, хора? В момента сме в Brawl Stars за нова поредица в моя канал. В тази поредица ние ще разглеждаме моите скинове, като ще започна от първите трима наредени. И с всеки следващ епизод ще продължавам надолу. Нека започнем с мен, както се вижда моя мейн. 45 ранг по новите критерии. На нея имам само този скин, въпреки че можеше да си купя пиратския, но реших, че този е доста по-евтин и добър. Продължаваме с Search, където имам два интересни скина. Този на мен ми е любимия, който въобще може да се избере на Search. И имам ето този, който е на Gorilla Search. И продължаваме с Crow, също един от моите мейнове. Имам White Crow, Супер, Капитан Crow и Crowbone, който аз използвам.